Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео. Това видео искам да споделя с вас, че от днес аз се оттеглям от българската YouTube гейминг сцена. Причините са много, но най-главната е, че за тези 5 години, в които се занимавах с това, лично аз се изморих и не съм толкова заинтересован в правенето на видеа за видеоигри. Това беше едно много ценно и важно преживяване за мен, което ме научи на много неща, както за хората, така и за живота. Искам да благодаря на Драго, че ми предостави тази възможност, за да се развия по този начин, и също така на Стефан, Даяна, Радо, Деню и Владо, че ме подкрепяха в това, което правих, винаги бяха на среща. Пропускам много хора, на които искам да благодаря, но предпочитам да не навлизам твърде много в детайли и имена. Предполагам, че имате много въпроси, на които искате да отговоря, така че може да ги напишете в коментарите на това видео. Ще се опитам да отговоря на повечето, стига да не се отнасят за видеоигри или глупости. Ще отговоря на най-задавените въпроси и първият е: ще продължа ли да публикувам видеа в този профил? На който отговорът е да, но няма да е редовно и няма да е на видеоигри. Видеята, които е възможно да правя, ще са изцяло друга категория. Втория е: ще се върнеш ли някога към българската YouTube гейминг сцена? Най-вероятно не, или ако се върна, то няма да е въобще скоро. Третия е: видеята, които се публикувал до сега, ще бъдат ли премахнати? Възможно е една голяма част от видеята да бъдат скрити, но не и премахнати. Благодаря на всеки, който е бил заинтересован в това, с което се занимавах в този профил. Благодаря на всеки, който проявява разбиране за това, което правя в момента. Благодаря, че гледахте. Довиждане!